На 16 май добър вечер започват новините на телевизия Стара Загора. Неизвестни лица прибиха свещеник с бухалки в центъра на Стара Загора. Инцидентът стана днес на обед на кръстовището на улица Отец Паиси и Цар Калоян. Биячите са били с качулки на главите и тъмни очила. Свещеникът е настанен в Старозагорската болница без опасност за живота. Нанесена му е телесна повреда. Категорично няма да се кандидатирам за президент. Това каза в Стара Загора министър-председателят Бойко Борисов. Той коментира подкрепата на ДСБ за втори мандат на президента Плевнелиев. Вижте. Според премиера, подкрепата на ДСБ е или блъв, или с цел да се уязви държавния глава, тъй като никой не е разговарял с него и подкрепата не е обсъждана в реформаторския блок. Министър-председателят каза, че ГЕРБ ще обяви дали ще подкрепи Плевнелиев в краят на месец юни, началото на юли. Премиерът бе категоричен, че никой не го е търсил по този въпрос и се пошегува с типичното си чувство за хумор. С удоволствие ще възложа на господин Цветанов да се срещне с господин Кънев като председател на нашия предизборен щаб, да обиколят заедно структурите по места в страната, да подготвят изборите за общия ни кандидат президент. Борисов подчерта, че няма да се кандидатира за президент. Аз съм заявил категорично от около 12 години вече, че за президент няма да се кандидатира. Пошегува се, защото с Румен Петков сме се шегували на тази тема. С президента Първанов включително всички могат да го потвърдят. И така се пошегува. Така че не се притесняват. Ако това пък е било тяхно притеснение, да не би да излезе за кандидат на ДСБ и да са избързали, но те най-вероятно са имали предвид други партии, не са търсили подкрепа от нас. Министър-председателят каза още, че в предизборната кампания за президент ще забрани на министрите да участват в нея. Драстично е намалял приток на бежанци по Балканския път. Това съобщи днес в Стара Загора евродепутатът Светослав Малинов. Той гостува днес в езиковата и математическата гимназия, за да познае учениците с проекта Европейско междучасие. Целта на проекта е да се популяризира Европейският съюз и по-специално дейността на Европейският парламент сред по-млада аудитория, както и да се запознаят максимално много ученици с основните им права като европейски граждани. Инициативата се реализира в рамките на един учебен час. Мога да кажа след вече близо 40 училища, че наистина има едно поколение или поне част от младото поколение напълно наясно с правата, свободите си, даже са ги ползвали и очакват нови такива. Следят дори дебатите в Европейския съюз. В Стара Загора Малинов говори за бежанската вълна. По последни данни тя е значително намаляла. 50 000 са били имигрантите по Балканския път през януари и февруари, 26 000 през март и 2700 през април. Това според евродепутата е след сключването на споразумението с Турция. Увеличили са се леко през Средиземно море от 6 на 8 000, но сами разбирате, имайки предвид цифрите в сравнение, че вече говорим за максимум, ако тази тенденция се запази, 10 пъти по-малко от миналата година. Тоест споразумението с Турция работи. Това е бил начина. Споразумение с Турция, затваряне на границата с Македония, Гърция-Македония, масирана помощ на Гърция, охрана на гръцко-турската граница, морската, с патрули и от НАТО дори. И, разбира се, обещанието за финансиране на Турция, тези 3 милиарда. Светослав Малинов отговори на въпрос за обявената от ДСБ подкрепа за втори мандат на президента Росен Плевнелиев. Той бе категоричен, че това не е лично решение на Радан Кънев, а на цялото ръководство на партията. Шестима представители на областната организация на политическа партия АБВ Стара Загора бяха избрани в националното ръководство на партията на проведения вчера конгрес. Членове на Националния съвет са професор Михни Люцканов, доктор Евгений Гинев, Искър Георгиева от Раднево, доктор Евгений Желев и Тихомир Димитров. Най-много свободни работни места има обявени в сферата на хотелиерството и ресторантьорството. Това стана ясно на проведената в Стара Загора трудова борса. В нея участваха 320 търсещи работа граждани и 23 фирми,
които обявиха 143 незаети места. Сезонът е на кадрите в сферата на хотелиерството и ресторантьорството. Търси се персонал за работа по летните курорти, като управител на заведения, сервитьори, бармани, готвачи, миячи. В сферата на шивашката промишленост са обявени позиции за технолог, шивачки, гладачи и ОТК. Традиционно в региона има голямо търсене на специалисти в сферата на техниката и технологиите, инженери, в това число химици, електромашини, такива елмонтьори, заварчици, ковачи. Търсят се също охранители и шофьори. Фирма в сферата на военната индустрия обяви 400 работни места за лица с техническо образование или опит в производството. По сключеното споразумение с Министерството на отбраната, военно окръжие Стара Загора обяви 174 вакантни длъжности за кадрови войници. Общия брой на свободните работни места е 717. Стартира благотворителна кампания за реставрация на паметника Шипка. Инициативата предвижда концерт под надслов «Звезди пеят за България». Той ще се проведе в зала «Арена Армеец» на 31 май срещу символичния вход от 5 лева. Кампанията е инициирана от мултинационална верига за хранителни стоки с над 100 магазина у нас. Стартът на инициативата ще бъде част от кампанията за 100 туристически обекта у нас всяка година по един, която ще продължи още 99 години. Веригата ще поръча фланелки, които ще се продават в техните магазини. И 1 лев от всяка продажба ще отива за реставрацията, а ще има отчисления и от продажбата на млечни продукти за определен период от време в полза на реконструкцията. Оказва се, че за такива паметници, като този на свободата на връх Шипка, няма възможност за европейско финансиране, каквото съществува по отношение на античното наследство на България. Засилен контрол се извършва в районите на училищата и на заведенията във връзка с абитуренските балове, съобщават от областна дирекция на МВР Стара Загора. Повишени са изискванията към пропускателния режим, за недопускането на хора с огнестрелно оръжие, на хора с агресивно поведение, на такива в нетрезво състояние или видимо употребили наркотични вещества, които биха нарушили обществения ред. Предприети са мерки за засилен контрол на използването на общоопасни средства. Във връзка с предстоящите абитуриентски балове на територията на Стара Загора са предприети контролни и превантивни мерки за осигуряване на безопасността на гражданите, недопускане на инциденти и осигуряване на добър обществен ред. С оглед осигуряване на безопасността при провеждане на екскурзии на абитуриенти, пътна полиция се включва в проверките за техническата изправност на автобусите и инструктиране на водачите. При необходимо служители на пътна полиция ще съпровождат колони от автомобили, с които се придвижват абитуриентите и техните придружители. Осъществява се видеоконтрол с цел документиране на извършваните нарушения, неправилно превозване на пътници, които опасно се показват в движение от прозорците на автомобилите, преминаване на червен светофар, отнемане на предимство на превозни средства и пешеходци, неправилни рискови маневри и други, създаващи предпоставки за пътни злополуки. На водачите, извършили нарушения, ще бъдат налагани санкции по закона за движението по пътищата. Според данните, най-тежките пътни инциденти с абитуриенти и съпровождащите ги лица настъпват след края на баловете, в ранните сутрешни часове, както и през следващите дни, а причините обикновено са шофиране след употреба на алкохол, управление на автомобили от неправоспособни водачи и движение с превишена скорост. За да не бъдат помрачавани празниците, полицията призовава абитуриентите да спазват законовите разпоредби. Правилата за движение по пътищата важат и по време на празниците. Видеокамери ще документират, както до сега, поведението на водачите на моторни превозни средства. На работно заседание на басейнова дирекция Източно-Беломорски район бе обсъден проект за план за управление на речните басейни в района, в който влиза и Старозагорска област. Основната цел е нов подход за управление и защита на водите за постигане на по-добро екологично състояние на повърхностните води у нас и свързаните с тях екосистеми. На тъжна статистика, популациите на връбчетата у нас драстично намаляват. През последните години те са все по-голяма рядкост в градовете. За периода от 6 години популацията е намаляла с близо 42%.
Големите населени места се оказват все по-непосилна за живот среда за връбчетата. Сред основните причини са намаляващите зелени площи, липсата на места за гнездене и замърсяванията, информира Елена Стоева от Зелени Балкани. За съжаление, можем да кажем, че в Стара Загора е валидна общата тенденция за намаляване на обикновените видове птици, за което, сред които са и връбчетата. Нямам, за съжаление, конкретни данни и цифрови измерения за това, но тази тенденция е в сила за почти всички развити страни в Европа. А какви са причините? Причините са комплексни и са свързани с степента на въздействие на човека върху природата. Може би знаете, че връбчето съпътства развитието на цялата човешка цивилизация, още от Африка, нейното придвижване в Европа и така нататък. И те на практика винаги са били част от нашия живот. Но напоследък, поради начина по който ние застрояваме градската среда, буквално я бетонираме, факта, че намаляват зелените площи в градовете, има все по-малко семена и дребни насекоми, с които връбчетата се хранят. Използват се и много химични препарати, за да може да се обработват зелените площи и всички тези фактори водят до намаляване на хранителната база. В допълнение на това, ние санираме все повече сгради, самия ни начин на изграждане на сградите е по-различен, няма ги вече типичните стрехи, които са били обитавани от връбчетата. Все по-малко са кухините в сградите, където те могат да гнездят и всичко това води до тяхното намаляване, както и на редица други редки и защитени видове, които обитават градовете. Голяма част от западните европейски държави връбчетата са защитен вид. В Англия те са включени в червената книга за защитени видове. Полските връбчета, които обитават селата, също драстично намаляват заради масовото им обезлюдяване и препаратите, с които земеделците обработват почвите и семената. Кметът на община Казанлък Галина Стоянова откри 113-я празник на розата по време на 48-я конкурс-спектакъл за избор на царица Роза. Кметът Стоянова заяви, че 113-те празници са сбъднали една дългоочаквана мечта на казанлъчани – проекта за нов музей на розата – модерен, красив, наподобаващо място в Казанлък. Разбира се, че намерихме съмишленици за това и няма как да не сме признателни на правителството, което финансира проекта. Но виновниците за неговото оборудване са част от журито днес. Аплодирайте ги! Сърдечно благодаря на розопроизводителите от долината. Хора, които не само създават, но и които имат душа и обич за Казанлък. Кметът Стоянова благодаря още на всички казанлъчени, които не спират да мечтаят в града да се случват добри неща, както и на бизнеса, който сбъдва мечтите и прави Казанлък добро и перспективно място за развитие. 12-класничката от Националната гимназия по пластични изкуства и дизайн академик Дечко Узунов Йоана Шишкова е царица Роза 2016. В продължение на една година Йоана Шишкова ще носи короната, ще популяризира Казанлък, България и розата, символ на съвършенството по света. Вижте още. 48-та царица бе избрана по време на конкурс-спектакъл сред общо 15 претендентки за короната. Качествата на кандидатките за приза бяха оценявани в 3 тура от 8-членно жури, председателствано от посланника на Япония Такаши Кодзуми. Освен физическите данни на момичетата, оценявани бяха сценично присъствие, чар, елегантност и интелект. Всяка една от претендентките представи своя визия за развитието на Казанлък в следващите 10 години. Сред множеството идеи за бъдещо развитие, красавиците развиха и такива за балнеотуризма и реализация на проекта за град Севтополис, който в момента се намира под водите на язовир Копринка. Новата царица Роза Йоана Шишкова е възпитаничка на художествената гимназия. Очакваш ли я? Не, абсолютно не очаквах. Аз мислих, че изобщо няма да стана дори подгласничка. Не можах да повярвам. Коя беше твоята фаворитка? Таня. Таня Стефанова. Колеги, мислите така? А как ти минаха дните, в които изкарахте заедно с момичетата? Бяха прекрасни дни, големи спомени, винаги ще ги пазя в сърцето си. Кавалер за бара имаме ли?
Имаме, моя приятел. Това е важно, да. Юлиана, понеже всички говориха за след 10 години, ти тук ли ще си след 10 години? Да, смятам, че ще съм тук след 10 години, защото имах възможността да живея в Италия и знам какво е в чужбина и какво е тук. И когато човек се завърне, открива, че истинското щастие е там, където е роден. Ваня Стефанова и Симона Янева бяха избрани от журито за съответно първа и втора подгласничка на Царица Роза 2016. Участничките в конкурса получиха подаръци от кмета на община Казанлък, от местни фирми с производство в областта на розопроизводството и други. Преди участието си в концерт-спектакъла, претендентките за короната на Царица Роза 2016 преминаха обучението си в програмата «Стъпка по стъпка към успеха». С конкурс-спектакъла за избор на Царица Роза в Казанлък бе поставено началото на поредицата от събития, включени в програмата на 113-я празник на Розата. Жълт код за обилни валежи и грамотевична активност е обявен за област Стара Загора от Националния институт по метеорология и хидрология. Очакванията са за грамотевични бури, краткотрайни, но интензивни валежи, както и за локални градушки. Количество на валежите от 15 до 25 литра на квадратен метър. И едно съобщение. От 16 часа утре ще бъде спряно движението за превозни средства в района на стадион Берое. С изключение на автомобилите на хората, живеещи около стадиона, движението ще се нормализира незабавно след приключване на мероприятието по преценка на служителите, пряко ангажирани с охрана на събитието. Гледахте новините на телевизия Стара Загора в понеделник, 16 май, спортната емисия с Георги Тонев. Аз ви желая хубава седмица!